хора, предишното видео избирахме на Анди аутфит, който беше базиран на синия лава бер, а днес Анди ще ми избере на мен аутфит базиран на този розов лава бер. Сега ще видим дали днес ще изберем стилен розов аутфит или някой с който така да се каже не може да излезе по улицата. Так накрая ще видя какво ми е избрал Анди. Накрая ще видите и вие. Ще оцениме дали е топ или дроп. Ареничо, ти бързо се кръщи, ти в съвлекаването бързо. Аутфитът ще бъде хипер необичайен, мисля да й дам това. Ама казвам какво, защото ще ме чуе. Гледайте окра. Първото нещо от аутфита, което със сигурно ще избера, ще бъде тази уникална жилетка и взимаме това. Трябва все пак може би да има и нещо отдолу, като някаква тениска, например. Тая е перфектна. За сега това е най-розовия аутфит ever и буквално се съчетава перфектно с Lava Bear Pink Drink. Хора, видях нещо скандално. Не е напълно розово, но мисля, че перфектно ще свърши работата. Ето го и долу ще правя като финал на аутфита. Хора, това просто изглежда скандално, аре го носиме. Какво става, бе? Значи искам ти кажа, че съм ти взел и розов стол. Искам на него да моделстваш с розовия аутфит. Да видим как ще изглеждаш. Добре, взимам си розовия. Значи подготвяна си за зимата. Готова ли си за финала? Добре. Отвори. Не! Влизай вътре и затваряме. Оп! Опа! Искам само да кажа, че тези бутуши са айконик. Изключително много си отивам с тази напитка в момента. Между другото, това беше аутфита, който избрах, нали, ще пише долу в коментарите топ или дроп. Според мен е пълен топ, ако трябва да съм честен. Лавбера как е топ или дроп е лавбера? Кажи.